and you keep it swear, this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. Cause two can keep a secret if one of them is dead. Why do you smile like you've been told a secret? Now you're telling lies, cause you just want to keep it. But no one keeps a secret, no one keeps a secret. Why, when we do our darkest deeds, do we tell? They burn in our brains, become a living hell. Cause everybody tells, everybody tells. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. Cause two can keep a secret if one of them is dead. Look into my eyes, now you're getting sleepy. Are you hypnotized by secrets that you're keeping? What you're keeping, I know what you're keeping. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. Cause two can keep a secret if one of them is dead. Allison? Yes, Catherine? Нали те спрях? Спри се! Най-сетне! Както разбрахте до сега, това съм аз. Лия Джеймс. Брех, да не повярваш. Ти първа си станала. Ами да, не съм като те бавно. А това е сестра ми Джули. Джули Джеймс. Добре, можеш поне да си малко по... не знам, нормална с мен. Това да се случи, няма да го повярвам. Както разбирате, не сме толкова добре като сестри. Постоянно се дразним, бием и такива неща. Това е моят парфюм, защо го използваш? Джули, не е твой! Аз го взех вчера. От мола. Аз вчера го взех от мола. Мой, не мой! Мой! Както отново се караме, както не е. Мой! Не мой, дай го! Мой, момичета! Ау! Какво? Какво пак си карате? Ами, тя ми взима парфюма. Не е вярно, той си е мой! Добре, момичета, спрете! Няма ли най-сетне да спрете да се карате за такива простотии? Това да го видя, няма да повярвам. Може ли да мокнеш Джули за малко? Ах, не, извинявай, Илия, но няма. Добре, и двете си служете от този парфюм. Ама как и двете ще миризваме еднакво? Не, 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 не. Тя да взима другия. Но той почти свършил, няма да ми стигне. Да, защото ти слагаш половината парфюм за един ден и няма после какво, момичета! Добре, управете се каквото искате. Аз имам този парфюм. Не! Щом се карате за него, явно не ви е нужен. Използвайте миналите си парфюми. Те са отвратителни. Да не съм чула звук. И побързайте. Ще закъснете скоро за училище и после пак ще ви се кара, че сте закъснели и после пак ще имате забележка и отсъствие. Тече по-бързо.
видят се имам, Боже мой. А това е майка ни. Знаеш, ще си дигна само стола. Казал, че пак ще се навлека с всички дрехи в гардероба ни. Аз ще си взема от моите неща, а не от твоите. Може би твоите са прекалено барбински за мен. Ще престанеш ли да бъдеш такава егоистка и идиотка и тъпа? Сестра! Няма да спра, докато ти не престанеш да бъдеш такава суетна принцеска. Момичета, чувам ви! Спрете се! Седно продължавам си деня без теб. И аз също. Игнорирам те до болка. Може ли да спреш? Сега не ме игнорираш, сега пак ми говориш. Не съм добра в това. Да, защото винаги те бия. Кой каза това? Че аз и всички останали около нас. Ще престанеш ли? Да, преставам. Не заради теб, защото майка ми пак ще ми се кара. Пак ли се караха? Да, както всяка сутрин. Ха, свикнал съм. И аз. Е, направиха ми подарък този парфюм. Караха се за него. Двама се карат, третия печели. Добре, телефона ми... Мръдни се! Ау, можеш да не ме буташ така! Упс, съжалявам, но си на пътя ми! С други думи, сестра ми е отвратителна. Е, това беше стол, това беше моя стол, но... Все едно. Това стол да пише име на него. Да и пише име. Твоето име. Лия. Няма да споря повече с теб. Губя си времето. Дай ми зърната закуска. Аз ще си сипвам. Като сипеш, ще ми дадеш ли? Не, гония. О, мамо! Какво сега пък? Тя ми хвърли зърнената закуска и разсипа половината неща от кухнята. Джули! Спрете да се карате! Аз нищо не съм ви направила, тя продължаваше. Да, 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 всеки път. Доволна? Даже много. Все едно. Не мога да седя при теб. Дори на закуска. Чао, мамо, ще тръгвам. Мила, да те закарам. Не, тате, от една година съм в това училище и ще мога да отида до там. И пеша. Близо сме. Добре. Значи той ще ме закара. Това е моето училище. Поне в коридора. Имаме толкова много клубове, не знам как да ви ги опиша. Имаме клуб на дебелите. Ей, момчета, как е гледа? Много си секси! А, обичам те, скъпи! Не мога да гледам слонините от тази малка дрешка. Следващия клуб е на загубеняците, т.е. зубърите. Хора, знаете ли какво е алгебричен сбор плюс трипл А и ЛБЛ до АГЛЕБОА? О, знам! И какво е?
Ами няма такъв алгебричен сбор, човек. Тоже това е шегата. По-добре се махнете от тук. Това е странния клуб на рибите. Никой не ги разбира. Следващия клуб е... Това не е клуб, това е странна двойка. Следващия клуб е на шантавите. Хей, хора! Ми харесвате ли минавата фризура? Вижте! Много е яка! Нищо, че го виждам само с едното си око, защото косата ми пречи. Забавна сметка! Казах ви смахнати. Не ги поглеждайте дори. Следващия клуб и предпоследен са популярните. Даче, спри, на публично място сме. Знам, че го искаш, но не мога сега. Ау, и аз му казах. Ама га! Момичета, мокнете, нещо правим сега с Сейдж. Добре. И това са моите приятели. Анджела и Тина. И моето гадже Джейкоб. Хей, хора! О, толкова си сладка днес, Хелия! Хей, Тина! Хей, Анджи! Хей, гадже! Джейкоб! Толкова ми липсваше! Не се виждали от една седмица. Да. Заповедай, това е за теб. О, Джейки, това е толкова мило. Благодаря ти. Винаги е толкова романтичен. Много е хубава розата. Аз благодаря. Няма за какво. Винаги за моето красиво момиче. Пари. И като година. Как може да е гадже с такава смотла? Какво каза? Нищо, Сейджи. Хайде да струваме отново. Ще трябва да се ротираме. Чао. Хайде, Анджи. Идвам. Ей, я вънчи да сме.